Quest for the Cadbury 200 Years Old Chocolate Factory in Birmingham. Hello, Birmingham. 200 years old Cadbury. Ето вижте как се празнуват 200 години от най-старата шоколадена фабрика в Бирмингам. Ето вижте какво царство на шоколада. Вау! Това са най-новите произведения на Кадбъри. Това е любимата ми марка. Chocolate Forever, Кадбъри. Pick up your favorites. Our favorite will be this one. New bites. Love you, Cadbury. Happy birthday, Cadbury. See all of that. Чао за сега. Бай-бай, Кадбъри. Бай шоколадното царство. The Kingdom of the Chocolates. In Birmingham. You take me under. For you I surrender. You make me land on. Other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of. Yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Направо да си похарчиш цялата заплата там. Wow. Това се казва шоколадово царство от Селфридж. Малко са скъпички, но нормално това е Селфридж и все пак. Сиди се по 16 паунда, сега са намалени на 8, на половината. С трюфъл, шампейн, вау! Карамел, чоколад селекшн на Селфриджес. Turkish Delight, Pistachio, perfect. The lucky coins. I wanna be the fun girl tonight. I'll take you on. It's American chocolate. Don't ever stop. Want? Give me your touch. Give me your love. Give it some more. I'm losing my sanity. You take me under. For you I surrender. You're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under. Boy, you got me fond of. Yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Chocolate back. Let me live. Let me live again. I'll take no more from you. Дениум чоклетс. Всяко видове шоколад, като цените варират от 1 паунд и 10 до 30 паунда. Вау, за първи път видя шоколад с агент 7, Джеймс Бонд.
New chocolate bars collection. Wow. Nicholson.college. James Bond. Страхотно разнообразие от шоколади. Вау, милк, дарк, чоколад и плюс това алкохол фри. Волка фактори, правобле. Те са намалени, но все пак вижте. Затова малко сърчице. От 9 паунда на 6,74. Какъвто и да шоколада все пак си е доста скъпичък. Very, very luxury. Да. Но пък е интересен. Тези бътлърс не са лоши. Яде ли колко е кутейката? 15 паунда. Този е хубава селекшн. С трюфели, коконът, сно, опаковките са невероятни. Много са красиви, нали? Всички ги харесват. Много дори има и коктейл меню, и марли шампейн, десерт меню. Всичко, каквото си пожелаете. Царството на шоколада в Бърмингам. Чао!